Unboxing е вече. Да заснемем кои са присъстващите. Яската. Всичко е ясно. Да. И едно красиво извънземно създание от бюрото. И себ се снимавайте пък. Дайте. Ай вече. Време е да го махнем ти. Вътре няма нищо да намериш. Чакай, че аз се знам как се отваря дори. Просто да първи на живота как Да, като не знам. Мога вече. Мога. Искам да... Айде пък. Много професионално, просто като го гледате после ще ви стане лошо. Но... Мога ти може. Чакай. Не е честно. Не е честно. Помахайте на близки и роднини. Бах ти комикса. Много яко изгледа обаче. Като цяло, не знам, брутално. Брутално изглежда. Бах ти. Като цяло ти... Добре, сега го видяхме. Както трябва. Часовник как е. Играта. Тъй тъпото. Много е тъпото и много стара. Ето и дето чинато би са от сепарейти. Трябваше отзад да го сложат, ама. Чакай. От тя залепена, разбираш се. Да прибием ще го. Извънземна изглежда. Че има нещо. Има влизай. Не знам, за пръв път стихобук разбираш. Много яко. Вау! Накрая се ударял ти. Ето са вече. Чакай се, стои сега. Ако... Ето го! Има! Сега го разпаковам. Душевния оргазъм. Направо млях и сега тук направо екстази. Направо поводяхме. Не, много добро изглежда. Чакай само да... И мога да ме извадя. Скочи отгоре! Скочи! Спай, казай! Много добре. Ей, че виж как пише Splinter Cell. Представяш ли си? Много Иначе добре. няма да се сетим откъде е. И отзад много добре направено. Като цяло. Само отпред май. Ти май повече си играеш с нея, отколкото аз. Нали? Ти ще си играеш. Бах ти.